Черен хевер е на гости у Иван Кирков. Също така Черен хевер има празник, става на 3 години, точно с това предаване и съм много щастлива, че точно Иван Кирков е гост в юбилейното 3-годишно предаване на Черен хевер. Добре дошъл в предаването. Благодаря. Аз не знаех, че така се казва вашето предаване, защото отдавна не съм опитвал такъв хевер. И ми е интересно да чуя какъв ще ни бъде разговора. В каква посока искам да кажа. Черен хевер представя по принцип личности, които са направили нещо в кариерата, в професията, в живота, малко по-успели от другите хора. Поне аз така ги преценявам. Всеки човек може да бъде успял в своята си област, но за мен вие сте един много успял човек. Така ли е според вас? Не, чак много не. Аз просто си гледах работата през всичкото време, заради което съм се и родил, доколкото разбирам, на стари години. Иначе не мога да обърна внимание колко съм успял или не. Това другите го казват. Зависи. Но с любов съм се отнесъл към работата си винаги. И съм обичал това, което правя, пък и до сега е така. А как разбрахте, че точно това е вашата професия? Да точно тази работа трябва да извършвате и че сте роден за това нещо? Вашите родители какви бяха? Разкажете ми малко повече за предисторията. Разбира се. Няма да е за първи път, но понеже от дете се занимавам с това, родителите ми, баща ми беше гостилничар. Имаше на ето една общинска сграда, там имаше гостилница едно време. Майка ми си беше домакиня, ние бехме трима братя. И аз бех най-малки из търсака. Вкъщи по повечето време бех, другите още учиха, работиха и така нататък. Баща ми твърде млад умря на 51 годишна възраст от една инфекция. Майка ми сама остана с този магазин Дюкян, гостилница Балкан се казваше, тя до старата поща беше там наблизо. Няколко години още изтрая, докато национализираха всичко и приключи с пълно фиаско. Целият ми занечийски период в живота. Но пак съм имал късмет, доколкото се спомня, защото наши добри приятели, хора и роднини помогнаха по някакъв начин. Та се позакрепиха така. Единият брат беше войник, другия ходи да учи, па не можа да довърши заради смъртта на бащата. После нямахме никакви пари. Мизерията беше голяма, да ви кажа, голяма. Аз през това време, какво да ви кажа, учих си най-редовно като дете, ученолюбив бях общо взето. И рисувах много. И най-вече стария художник, тук местния бай Георги Ковачев, който беше учител по рисуване, ме поощри много. Бех в курсове за порисуване към него, към училището и след това към гимназията. И той самия ми даде едно препоръчително писмо на времето, защото аз поначало, като почнах да рисувам, въобще друго не ми е минало при закъла да правя. Голяма страст беше. Спомняте ли си първата рисунка, която сте нарисувал? Тя една да е. Няколко наведнъж. Това не е да се правиш рокли един път в годината, в уния години беше така. Но въпросът е, че имаше много неща, които съм правил в това време. Понеже като малък, помня 5 годишен бех, когато майка ми беше направила някакви кукли на някакво наше роднинско момиченце, па и на мен ми беше направила една от парцали. И аз взех, както стоеше там, беше хвърлена на миндера, бех почнал да я рисувам. Първия модел. Първият ми модел, да. И какво направих, не знам, но си изненадах самия. Аз като погледнах, че тая кукла прогледна, като я нарисувах. И извиках майка си да й покаже какво е това. Тя каза, верно е, така е. Това беше така първото ми усещане за това, че може да направите нещо. Можеш да го възстановиш и да го оживиш. И всъщност това е основната работа на рисуването, пък и на живописта изобщо. Тя за какво се казва живопис? Трябва да го пишеш така, че да е живо. И тръгна оттам в гимназията.
Какво ли не ми е минало през главата, да ви кажете, на тия години? Аз сега свършвам 75 години. Пардон, и 6. Може и 5 да кажем. Не, и 6. Навършвам сега. Защото раждан съм на Нова година. И сега... Точно на Нова година? Не, на 31-ви. Да. Срещу Нова година. Когато рисувате, кой е най-хубавия момент? Самата подготовка, момента, в който рисувате, или след това, като си видите готова картината? Кое ви носи най-голямо удоволствие? Хрумването. Това, което в мига, в който се навия да седна да работя, ако имам нещо предвид, това ми е най-любопитната част от работа. После е голяма трудоемска дейност. Оттам нататък трудоемка. Но хрумването е най-важното за едно решение, което трябва да се направи като вид изображение. Днеска, например, бях на плочата седнал да пия едно кафе. Хубав ден, такъв просто подарък беше до обяд времето. И като гледам тия сини дървета отзад, и това детско влакче отдолу, което се върти там, без кьораво дете, защото все пак хладно и майките не ги пускат още. Реших това да опитам да направя и ще го направя. Защото ми се върти в главата, ще стане нещо много любопитно. Надявам се. Никога не мога да гарантирам едно намерение, как ще се получи до решение накрая, защото през различни пъти ще минава всичко. Но общо зато желанието ми, което имам като чувство, ако се закрепи и в картината, значи е сполучена работата. Кое е по-важно, да работи един художник или да има талант? Как възприемате вие рисуването? Има ли някакъв кантар? Може ли да се разделят нещата? Има една поговорка. Най-обичам да не правя нищо и от време на време да си почивам. Но моята работа е такава, че човек без да сте на периоди. Понякога от месеци нищо не правя, понякога като почна пък и не спа изобщо. Поне на по-млади години. Защото то си върви, работата е като, как да кажа, апетита идва с яденето. И увеличават се и любопитството, и интереса, пък и това е вид, как да кажа, вид битка е, вид борба е с това да реализираш едно намерение на платно. И е много интересно е като професия, пък и аз много се обичам тая работа. В мен с друго не ме бива. Така е. Това ли е най-голямата ви любов в живота? Така се оказа, че е. Кога разбрах? Най-дългата. Ами бе, като вече подъртях тогава. Така е. А когато сте влюбен, по-добре ли рисувате? Имате ли си музи? Вдъхновява ли ви любовта? И всъщност какво е за вас? Не. Тия са литературни измишлятели. Когато си влюбен, те ще твориш, те не знам. Ами, то зависи какво ще е състоянието ти в момента, когато седиш да работиш. Кога сте видяли някой влюбен писател да седне да пише, точно когато е влюбен? Не да отива с любимата си. Няма време за нищо, къде после изпълнен с угризения, с ревност, с желание. Къде ще седиш да пишеш? Тук се иска една нирвана за творчески процес, която те освобождава от всички други ангажименти. Но не е лесно, не е лесно. Какво ви провокира, освен гледката, която виждате, какво ви провокира да седнете и да нарисувате една картина? То може една черта да ме провокира, това не е. Но понеже поначало с озряването в моя занаят, в процеса на годините, които изтичат, остана в главата ми само възможността да си спомням това, което ме е впечатлило през живота. И всъщност почнах да рисувам спомени. Но не е достатъчно. И аз даже скоро пак говорихме с приятели, че кабинетните заключения на една дълбокомислена мисъл не са достатъчни, за да направиш едно произведение. Човек трябва да се освежава живота по някакъв начин, да поема от това, което е около него всичко, да го знае, да го преживява. И независимо от възрастта, да съществува в мига, в който е. Ако това стане и на платното, значи сме учили работата.
Така го казвах и на студентите едно време, като бех преподавател. Какво ви носеше пък работата с студентите? Харесваше ли ви да преподавате? Едно на ръка, обичах и пък и до сега ми е приятно с млади хора се занимават. Те, как да ви кажа, освежават ме, чувстват ме да се чувствам и аз по-млад. А пък студентите обичах се работата и те също с голямо желание, повечето от тях се отнасяха с мен и пък и до сега даже ме посещават, идват ми на гости. Приятно, разбира се. Какво може да ви донесе радост? Какво ви радва? Толкова много работи има за радване, кое да почнем по-напред. Да знам. Мен ме радва, например, ако имам хубава баклава. Що не? Радва ме едно хубаво момиче като вас. Кое ли не ме радва? То има много работи за радости, пък има работи да са за нерадване, за възмущение, за ядосване, за скърбени, кое ли не. Но аз предпочитам в случая да занимарявам неща, които ме дразнят по-скоро, да ги туширам, за да мога да се работя работи, които обичам. А като обичаш нещо и да има затруднение, не го чувстваш толкова. Какъв е начинът да го направиш? Челъм няма, всеки си го открива сам. Сам то зависи от него самия. Скоро една моя близка тук се пострада нещо. Тя не можа да преглътне мисълта, че трябва да съществува вече не като здрав човек. А пък кой от нас е толкова здрав? Никой не е. Свикваш с затрудненията си в живота и с болестите, както с всичко друго. Щеш, не щеш. Така е. Какви са вашите приятели? През погледа на годините останаха ли ви много приятели? Имате ли много? Какви приятели са минавали? Имам много приятели, да, и в София, и по България изобщо няколко души, пък и тук, в Асеновград. Аз също се върнах и до известна степен и заради това да съм си тук с старите съученици, да се казва. И понеже неусетно се направихме срещи, почти всеки ден се виждаме с няколко души, как да кажа, една група, дето съм е кръстил трета възраст, втора употреба, защото всичките се обснабдяваме с такива дрехи. И става весело, понеже и приятелите са половината са глухи, другите само за себе си говорят, третите общуват посредством останалите и това става много забавно, защото се объркват понятията в много случаи, и кой какво е чул, не мога да разбереш. Но това става пък предизвиква един много весел и интересен процес на общуване, което е с такива учудващи резултати понякога. Не мога да разбереш за какво става дума. Възрастта си дава отражение. Вие най-вероятно сте били в чужбина. Искали ли сте някога да живеете на друго място, освен България? Разбира се, че съм искал. Исках да пътувам, когато бех млад, но тогава не ме пускаха никъде. След като трябваше да платя много висока цена за това да мога да пътувам с гарантии, отидох и до Америка, но един от гарантите ми избяга. Това се върнах. Тогава не пускаха никъде. Всичко беше под контрол на народната власт. А пък желанието да пътуваш и да бъде, т.е. да вземеш сам решение да направиш нещо, липсваше. Да, това е най-важното. А тая вътрешна свобода, която изгражда такива решения, много рядко се среща и общо взето хората са отвикнали да мислят за себе си по този начин. А това е първата буква, за мене поне, за създаване на гражданско съзнание. На гражданин. На държавата, на страната, където си. Имаме ли гражданско съзнание в България? Тук не. Не. Тая подмолна простотия, която толкова години вилнее по всички посоки, тя е съзнателно насаждана, за да може да се тушира и да бъде винаги раболепно населението, което да бъде командвано по-лесно. Заради това е всичките тия безобразия, които се вършат. Интересувате ли се от политика? Разбира се, че се интересувам. И най-се възмущавам от такива глупашки приказки. Депутати в Народното събрание те говорят, това било политически въпрос. Не бивало да се политизира такъв въпрос. Ти за какво си там, бе?
тиквеник. Ако не си точно заради тая политиката, не мога да говоря такива безуми. Това значи, че този човек, който иска да се деполитизира едно явление, се страхува, че ще му държат сметка за някоя мръсотийка, която е направил някъде. Затова гледат да деполитизират разните работи. Това е цялата работа. То толкова ясно на всичките, че... Но лицемерието е повсеместно в тия въпроси. Даже, как да кажа, вече не ме привличат всякакви видове тълкования. Много ми дойде. Какво е за вас Асеновград? Най-обичното място. Аз затова си дойдох тук. С всичкото, което съм преживял, къде не съм ходил, не е чак толкова много пътешествал, но все пак обиколих доста страни. И до Америка съм ходил, и по Европа на доста държави. Тук има нещо, нали ви казвам, защото на стари години само споменът, който е съществувал като действие на млади години, все повече има усилващото се влияние на стари години. И аз затова, даже и това, което рисувам тук като изгледи от града, да кажем, те са само поводи за такива неща. Те не са същинския град, който иска да го снима, да го разбере какъв е, като документ. Но аз не правя документи. Аз правя спомени с картините. По-скоро емоционално, разбирате ли? Това е, което е различното от този реализъм, в който уж изглеждат картините ми. Но те не са такива. Поне моето намерение е такова. Не зависи хората как ще го тълкуват. Едно е да мислиш за себе си нещо, както виждате и много пъти, как да кажа, едно мислиш за себе си, докато околните хора ви казват, че е съвсем друго това, което сте вие самие. И оттам, кое е вярното? Ама именно, в това съприкосновение да намериш точната мярка, ще разбереш какъв си. Защото едното с другото, егото винаги надделява. И то е задължително. Особено при творческата работа. Винаги, то без да искаш ставата. Но не да ставаш егоист и мръсник по този повод. Как минава един ваш ден? С какво се занимавате напоследък? Доста съкратихме дейността на творческите си задачи, но през деня обикновено сутрин се оправям тук, което има. Излизам да си взема нещо, я вестник, я някое списание, пия си кафето с приятели, да ръбърам и толкова неусетно минава часа до обяд си направо. Пък и сега, като съм на тия години, чуда се, остара едно време, не беше толкова, но много бързо бе, моето момиче, аз не очаквах такова нещо. Его, днеска е петък, нали? Да. Не, кога беше понеделник, не го усетих. А пък винаги по нещо се появява, разбира се. Но следобедното време е времето, в което аз сядам и да се работя. Което имам като намерение, като писане, като четене и така нататък. Понякога скучно ли ви е? Чудите ли се какво да направите? Вие на тези хора, които са скучни? Тая дума за мен не съществува. Не го правя от фудолук. На млади години, когато имаш много желание и не можеш да ги удовлетвориш, тогава всичките смятат, че все нещо им липсва някъде. Ами на мен нищо не ми липсва вече. За какво ме? Щом съм здрав горе-долу на крака съм и се занимавам с обичната ми дейност, как ще скучая, бе? Няма такова нещо. А пък и да седиш и да си мислиш нещо и да слушаш хубава музика, това скука ли е? Не, разбира се. Каква музика харесвате? Един художник каква музика харесва? Един художник харесва една, друг художник друга музика. Така че много обичам джаз аз. И отделно, разбира се, имам си всякакви така цикли с музикални произведения от класическата музика, и от джаза, и от симфоничните произведения, и много, много други. Ей сега, например, си увеличих диапазона на слушане, защото съм стар радиолюбител. От край време, даже едно време, като нямаше такива уредби, бех най-се усъвършенствам да свиря на радио.